И така, намираме се в Куала Лумпур. Небето е синьо, морето е бурно и имаме уникалния шанс да наблюдаваме един от местните племенни ритуали по зариване на младоженец. Както виждате, младоженката спи. Явно ритуалът е предназначен само за младоженеца. Виждате, че се започва едно ритуално обикаляне в посока обратно на часовниковата стрелка, тъй като местните племена в Куала Лумпур отброяват времето на обратно. Те не са като нас. Виждате, единият туземец продължава да... Ето малко йога упражнение, защото младоженеца трябва да е в добра форма за първата брачна нощ. Младоженката, виждате? Тя спи абсолютно невъзмутимо. Разтягане на лявата ръка. Защо лявата? Няма да ви казваме. Но младоженеца се е въздържал 30 дни и 30 нощи преди сватбата. Следва едно облачване и опит за поза 69, но не е успешен. Младоженеца като че ли се пробужда. Виждате, и звуците стават все по... Младоженката се събуди. И виждате. Без думи съм, драги телевизионни зрители, без думи.